Значи, здравейте хора! Аз съм Богдан 250, тук с мен е Брайката 3 и се намираме в квартала Дом Мол Парадайс. Както виждате, тук е съвсем нормално. Даже и кола идва. Обаче ние сме се запътили към онова пространство там, което изглежда супер страшно. Чухте ли го това? Леле, какво става, човек? Направо настръхне се. Ще ми се подиграват другите ютубъри. Гледайте, тук има някакви изоставени къщи. Честно да ви кажа, почват да ми побиват тръпки. Направо не знам какво ще правим. Тук има лед. Добре, че имаме финери. Добре, че имаме хора, наджапах някаква локва. Така. Сега ще ви апдейтнем след малко. То тук няма лампи, бе. Мале, много е тъмно. Ето хора. Сега се намираме на входа на тая тъмна, Трябва да да окажа стигнем. пътечка. Е там. Има само една лампа. Тя е дълга поне 2 км. Май така беше, нали, като я гледахме на Марта Google. Мале, то на телефона се вижда по-добре, отколкото в истинския живот. Тук минава някаква река. Какво става тук, бе, човек? Тук има някакъв плик. Какво става, бе, хора? Всичко е заснежено. Тук е някакво пусто. Ето назад вече няма връщане. И сега вървиме към тая лампа там. Ето хора, почти стигнахме лампата. Тук има някаква къща. Оле, дай да се махаме, бе. Брат. Мале. Вече няма връщане назад. Сега тук ни предстои едно разклонение. Само не трябва да объркаме пътя. Тук не сме насам. Не. Тук сме си напред. Какво е това, бе? Тук още една някаква разрушена къща. Каквото и да е разрушило тези къщи, сигурно все още е някъде тук. Сигурно все още броди из тези шубраци. Единственото, което се чува обаче, са стъпките от нашите обувки. Сега, напред ли бяхме или насам? Според мен сме напред също. Мале, това дърво. Сякаш нещо го е ударило. Нещо с големи размери. И достатъчно силно, че да прекърши клоните му. Пътеката минава натам. Там изглежда, че има някаква конструкция. Стъпки. Сам има още една пътека. Къде? Няма никой зад нас. Хора, всичко е на запис. С нас сме взели 6 пистолети. Много е студено. Усещам как измръзвам. Ако не успеем да продължим да напълне някой открие този запис и доклада за нашето приключение. Така ще бъдем запомнени за винаги. Бягай! Мале хора! Бягай! Бягай! Смъкнахме му се. Там имаше нещо. Там имаше нещо. Накъде сме? Накъде сме? Продължаваме напред. Къде е изоставената каравана? Какво е това сияние в далечината? Тук може да има извънземни. Не, само извънземни ни трябват.
Това навярно е някакъв таен вход. По-добре да се махаме. О, Боже мой, о, Боже мой, о, Боже мой. Какво е това? Това сигурно е някаква могила. Гроб! Чувал съм, че тук са ходили древните траки и са изпълнявали. Братле, това е гроб. Там има каравана. Изоставена каравана. Може и да не е изоставена. Още по-лошо. Може би. Усещам присъствието. Може би онзи, който е погребан е жертва на този от караваната. Не. Не издържам повече. Тихо. Трябва да сме много тихи. Леле. Какво става тук? Сега на къде сме? Трябва. Продължаваме ли? По пътеката. Чух нещо от караваната. Бързо! Бързо! Бързо към светлината! Към светлината! О, не! Остави ни! Какви са тези могили? Измъкнахме му се. Само че се намираме някъде. Прилича ми на изоставена лаборатория. Какви са тези? Какви са тези сгради? Значи, че това е работа на британците. Минимарт. Не може да бъде. Знаеш си, че е бил Пеевски. През цялото време е бил замесен. По-добре да бягаме. По-добре да бягаме. Не искаме работа с този. Колко пъти да ти кажа, закривните се плащат на време. Моля те, пусни ме. Сега ще ти дам един хубав урок. Не.